Баскетболистките на Монтана победиха като гости сръбския Кралево с 79 на 55 точки. Това бе пети успех от началото на сезона в Адриатическата лига за жени за момичетата на Стефан Михайлов. Монтана поведе от самото начало на срещата и след 10 минути игра резултатът бе 29 на 11 в полза на гостуващия тим. Домакините бяха равностойни само в определени периоди на втората и четвъртата част, но разликата не беше стопена в нито един момент. Най-резултатна за българките бе Христина Иванова с 27 точки. 7 борби. Сара Бут и Даниела Петева записаха по 10 точки, като американката направи 10 борби. За домакините с 16 точки се отчете Аджови. Във временното класиране в група Б на Адриатическата лига отборът на Монтана разделя първото място със словенския Цинкар на Целе след 5 победи и 1 загуба. Третият – тимът на Партизан.